Доктор Вили, получихте едно голямо дарение от Швейцария. Какво ще направите с него? Вече подредихте ли леглата в болничните стаи? Да ви кажа, това прословото дарение, нали, дали е много голямо и аз не знам. Аз също не знам и кой е запланувал това дарение и кой е казал какво да има в дарението. Но така иначе дарението дойде и дарението представлява следното. 70 легла, наистина хубави легла, които, нали, на ток може, нали, да се свалят предната или задната част на леглата, удобни са за хирургични, ортопедични такива, нали, или за кардиологични отделения. Но видите ли, от тези 70 легла 4-5 са счупени първо. И второ, ние тук някога имахме около 200 легла. Нали? От тези 200 легла през последното време, нали, знаете, политиката на правителството е към закриване на общинските болници и те намаляха на около 40-45. Какво имаме с предвид? Тук имаме разкрито неврологично отделение с 8 легла, вътрешно отделение, терапевтично с 12 легла, станаха 20, а АГ с 14 легла, станаха 34 и 12 детско, 36. Така че от тези предишни 200 легла, ние преспокойно можехме, нали, и до сега сме ползвали най-хубавите от тях. Моето мнение е, че ние нямахме голяма нужда от тези легла. 5 от които са счупени. Добре, но при положение, че ги имате вече, не може ли да замените старите легла с тези? Да. Ще се опитаме някои от тях да ги замениме. Но това не ни решава кой знае колко нашите въпроси в болницата. Някои от тях, тези високите легла, не стават, например, за деца. Нали? Детето иска по-ниско легло, нали, да може да стане, да легне и така нататък. Те са доста високи легла. Сега, освен тези 70 легла, 5 от които са счупени, има 5 дюшека. Ще ги ползваме. Има, значи, 5-6 стола. Ще ги ползваме. И другото, което е включено към дарението, е 10 пакета памперси за възрастни. Нали, могат да влязат в потреба, но не ни вършат кой знае каква голяма работа. В този смисъл, че до сега нашите пациенти, които се нуждаят от такива памперси за възрастни, си купуваха тези памперси. Това сега, означава ли, че нищо това не е влязло в употреба? Сега, освен това, ще ви кажа, освен това, в това има и може би 15-20 пакета специализирано облекло за коронавируса. Знаете, че коронавируса все още не е дошъл в България, слава Богу, и може и да не дойде, дано и да не дойде, но разполагаме с гастризони отгоре надолу, нали, при положение, че пристигне коронавируса, да използваме в борбата с коронавируса. Не, аз не казвам, че въобще нямаме полза. В момента има ли нещо, което сте употребили? Ползваме тези някои легла, някои столове. Нали, сме къде знали стои като цяло? Къде е дарението? Къде сте го сложили? Сложили там, където беше кухнята по-рано. Сега не съществува кухнята, защото са на кетеринг болницата. Там сме настанили. Да, дарителите се страхуват, че ако е в мазе, нещо може да се повреди самата. Едва ли ще се повредят, те са легла, нали, там е, нали, ще бъде хигиенично, нали, едва ли ще се повредят, но, нали, ви казвам, ползата ни не е много голяма. В същото време, и то искам да кажа, ако искат дарителите да се разсърдят, нали, това дарение на нас струва 10 лева, нали, даден от общината, в смисъл към 1500 лева за освобождаване от митницата и към 8500 за превоз на това дарение от някоя превозна фирма.
В същото време за никого не е тайна, че болницата в Каварна е в тежко състояние. Какво означава това обаче? Да, аз ще ви кажа, болницата в Каварна е в тежко материално състояние, финансово състояние. Защо? Защото имаме в момента имаме към 600 000 лева задължения, като около 300 000 от тях са за заплати на персонала, защото от 4 месеца не са получили заплата. Днес, нали, ще получим заплата за ноември. Всеки момент чакаме да ни преведат едни пари и ще получим заплата за ноември. А пък за декември ще получим съответно март и така нататък. Имаме големи задължения към нашите контрагенти за газ, за вода, за ток, за обслужване на сансьори, за обслужване на медицинската техника в болницата. И лошото е, че те са натрупани благодарение на 3 години и някои от тях не са платени от 3 години. Например, гъста дължим някъде към 134 000 лева и не са платени от 3 години. Там ток и другите неща също от много години не са платени. Вижте сега, за изясняване на случая, аз да ви обясня. Значи, знаете, че политиката на правителството е към закриване на тези малки общински болници. Да, но вие имате договор вече подписан да, със здраве. Да, имаме договор, да, подписан е договора. И оттам изискванията към нас с всяка година растат и всяка година съответно клинични пътеки намаляват и изискванията пък за изпълнение на тези клинични пътеки растат, за да можем един ден ние да кажем, ние сме до тук, от тук нататък не можем. Разбирате ли? Смятате, че ще стигнете до това положение, да кажете не можем. Имате ли лекари, които задържахте въпреки, че не им плащате? Значи ми са, но доста трудна е работата, защото тук на нашите колеги и среден медицински персонал, ние плащаме едни минимални заплати, каквито заплати ги няма никъде. Нали? За сравнение ще ви кажа. Аз, дългогодишен педиатър от 50 години, с специалност педиатрия, само обслужвам в момента детско отделение и моята заплата до края на миналата година, която още не съм получил фактически, е 640 лева. При положение, че една чистачка в яслите получава основна заплата 650 лева. Става ясно, нали, на сестрите беше 580, на лекарите, нали, ви казах така, завеждаш отделението до 700 лева стига. Сега, с увеличението на минималната заплата, аз повеличих нещата, но това е пак нещо минимално, нали, защото не можем да си позволим по-големи заплати, каквито ги има в държавните болници. Има решение на Общинския съвет да увеличат парите за болницата, доколкото знам, 100 000 лева повече. Те за какво ще ви свършат работа? Да ви кажа, аз съм от 44 години в Каварна и през последните години, нали, субсидиите на общината към болницата бяха към 400 000. Те не достигаха и понякога стигахме до 450 000. Но през последните няколко, 4 години, тези субсидии не са платени в пълен размер. Например, имам сведение, че за миналата година са платени, да речем, 277 000. Преди това по-малко и така нататък. И може би тези задължения са натрупани благодарение на това, че субсидиите за комуналните разходи на болницата не са били достатъчни. Да, сега това уверение, че ще увеличат, това не е увеличение, защото крайна сметка те гласуваха една сума от 380 000, а това не е увеличение, това е намаление в сравнение с другите години. Доктор Вили, вие от колко време ръководите болницата след доктор Тасов? От ноември месец, от 22 ноември насам.
нали, съвсем инцидентно медицинският управител замина депутат и аз поех от него, защото единствено от колегите аз имам, нали, диплом за здравен менеджмент. Имате ли достатъчно консумативи в болницата? Доколкото разбрах, сега грипната епидемия е в пик в Каварна. Детски градини, училища? Да ви кажа, по-скоро пикът мина, обаче останаха усложненията на грипа вече и всеки ден аз приемам по 10 души в болницата с пневмони и бронхиолити и така нататък. Значи, пикът беше преди 10 дена, може би, а сега са усложненията масово идват. С какъв състав разполагате в болницата? Колко лекари, колко сестри? В детско отделение аз съм сам. Нали, до сега имах около 3 сестри. Сега този месец постъпиха молби от 2 сестри от АГИО отделение, 2 акушерки, да почнат работа в детско отделение, защото пък АГИО отделение нещо там работа не вървят. АГИО отделение почти е като заключено отделение. Зато и разполагам с сестри. Колко лекари има в болница? Болницата, лекарите са много малко, около 10-ти. И 90% от тях са пенсионери. Сестри? Сестри има около 60, нали? Около 60. Половината от тях са пенсионери. Имам предвид не само болницата и диагностичните сектори, физиотерапия и така, въобще лаборатории и така нататък. Медикаменти снабдени ли сте? Еми, за сега с задлъжнялост към медикаменти от горящите фирми, снабдени сме, нали? Добре, не можем да се оплачим, че нямаме медикаменти. Те може ли да изпълнявате 23 клинични пътеки? Имате по договор? Ще можете ли да си изпълнявате договора? Ще се помъчим. Аз отговарям така, защото предстои конкурс в месец, март месец и друг ще поеми нещата и може би той по-точно ще ви говори, защото аз да обещая пък да не мога да се изпълнят след мене, не искам да се случи това. Нали? Евентуално до, на 26 март ще е конкурса и след това аз ще предам на титуляра, който ще заеме моето място.